средновековният град Велики Преслав, преди да стане столица през 893 година, е бил укрепен прабългарски аул, извън столична резиденция на българските ханове. В столичния си период, между 893 и 971 година, Преслав се развива като добре укрепен столичен средновековен център, като външното укрепление се разполага на площ от 3,5 квадратни километра, а дворцовия център е разположен на една площ от около 250-260 декара. Археологически проучвания в Преслав започват още в началото на миналия век, като първите така по-системни археологически проучвания са свързани с името на Карел Шкорпил и Йордан Господинов. През 1906 година създават археологическо дружество Тича и под тяхно ръководство започва проучванията на дворците, при Кръглата църква и Йордан Господинов започва и проучвания в манастира на Патлейна. В следващите години археологическите проучвания се съсредоточават в дворцовия център, като за съжаление една много малка част от тези 3,5 квадратни километра външен град и дворцовия център са проучени. В момента се намираме в южната част на така наречения дворцови център или вътрешния град. Зад мен се намират част от дворците на преславските владетели. На север от нас е владетелската църква, а на юг се разполага южния площад и важни административни сгради в средновековния Преслав. Това, което виждаме срещу нас на запад, което се намира, е хълма за буите, като по неговия хребет минава западната стена на външния град. Реално външната крепостна стена следва релефа, западната стена е по хълма за буите, югоизточната стена слиза вече по река Камчия, източната стена върви по протежение на реката, а северната стена гледа към Шуменското плато или вече към равнината. Тя е била най-добре укрепена, като главната порта на средновековния Преслав е била от север по пътя Плиска Преслав, който е средновековния стария път между двете столици. Височината на крепостните стени е между 10 до 15 метра, вече при портите, нали, на надвратните кули може би е била малко по-висока, към 15-16 метра, като ширината варира между 3 метра, 3 метра и половина, вече зависи колко е отстъпа, нали, от двете страни. Намираме се в една много интересна част от средновековната столица Велики Преслав. Този обект е известен като обект административна сграда. Археолозите под това наименование го проучват доста години. От предстоличния период имаме податки, че може би тук е имало езически храм, тъй като имаме два вписани един в друг правоъгълника, които свидетелстват за основите на езически храм. Като малко известен факт е, че при проучване през 70-те години археолозите натъкват на над 500 византийски печата. След превземането на Преслав, византийците тук и в околностите на сградата организират своята администрация. Това представлява една от най-големите находки на ловни печати, византийски, намерени на място при археологически проучвания. И те се съхраняват в археологически музей Велики Преслав. Но друго е по-интересно, тъй като тази сграда, освен че показва историята на след столичен Преслав, тук явно и по време, когато Преслав е бил столица, също имала сходни функции сградата, тъй като при проучването са намерени няколко печата на цар Петър. От тук, от този обект е и печата на Василиса Мария. Имаме и по-ранни византийски печати, които илюстрират контактите на византийската дипломация с Преслав. Мисля се, че след превземането на Преслав от византийците, някои твърдят, че Преслав е бил разрушен, но
това доказва, че византийската администрация е обитавала тук, нали, рамките на вътрешния град и до някаква степен е поддържала дори в по-мален мащаб укрепителната система. Тази сграда показва най-общо средновековния живот на Преслав от предстоличния му период, столична административна сграда и живота вече след превземането на Преслав от византийците, а именно на два от тези печати Преслав е наименован с името, което е известен в момента Велики Преслав или на гръцки Мегалес Преславас. Имаме два запазени печата такива с текст гръцки, който сочи, че името на Преслав си е било Велики Преслав. Българските владетелски печати, които съхраняваме тук в археологически музей Велики Преслав, те са пряко доказателство за дейността на владетелската канцелария в Преслав. Тук в нашия музей съхраняваме няколко типа печати на цар Симеон I и на неговия приемник цар Петър. Конкретно тук имаме в витрината показани печати на Симеон с титлата Архонт, Симеон като миротворен Василевс и Симеон само с титлата Василевс. При първата група печати, които имаме тук с титлата Архонт, още в началния период на управление на цар Симеон се предполага, че е използвал този моливдовол. Тук имаме една директна приемственост от неговия баща княз Борис Михаил Покръстител, който получава тази титла след покръстването в Византия, архонт на българите. И тук именно Симеон се представя точно с този титул, архонт на българите. В следващите печати, които имаме тук в нашата колекция, Симеон като миротворен Василевс, от едната страна имаме изображение на Богородица, а от другата страна вече виждаме изображението и на българския средновековен владетел. Това е фактически се явява първия печат с титул и изображение на български средновековен владетел. Именно Симеон там е изобразен с лоруса, с лабарма, който държи с едната си ръка и с ниската корона стема, с спускащи се от двете страни пропендули. Следващия печат, който имаме тук в нашата колекция, е много интересен, тъй като до момента имаме само два запазени такива печата. Един е тук в нашия музей, другия в музея в Шумен. Този печат показва Симеон с титулата само Василевс, без да се уточнява, нали, както има една друга група печати негови с титулата Василевс на румеите. При него е характерна така особеност, че тук ядрото е много по-малко и самия печат е много по-малък, изображенията са по-малки, са скъсени пропорции. Има изказана една теза от нашите учени, че тъй като са изследвали измерена големината на ядрото и тя е сходна с големината на византийските солиди през този период. И има изказана теза, че с подобен, може би със същия болотириум, цар Симеон може би е сякал и свои монети, тъй като знаем, че легитимен Василевс без собствено монетосечене няма през средновековието. И именно този болотирион може да има и отсечени златни монети, но за съжаление до момента при разкопки нямаме открити, имаме запазени само два печата. Другите интересни български владетелски печати, които пазим тук в музея в Преслав, са на неговия наследник, цар Петър. Тук в нашата колекция имаме един много интересен печат на цар Петър и жена му. Знаем от мирния договор, който сключва България 1927 година. Преди това се сключва брак между цар Петър и внучката на император Роман I Лакапин, Мария Ирина. Та именно на този печат цар Петър е изобразен редом до своята съпруга и може би и съвладетелка Мария Ирина.
Та на тези печати, които имаме запазени до момента около 15-тина екземпляра от тях, е посочена и титулата на българската владетелска двойка, именно Петър и Мария Василевци на българите. След този брак 927 година Византия признава, това официално вече признава титулата на българския владетел, като не Базилеус Ромеон, както се титулува цар Симеон, а само Василев на българите, именно на този печат официално, който излиза от българската владетелска канцелария, официално се потвърждава това, което има и запазено в изворите от този период. Естествено, имаме и няколко така византийски владетелски печата от този период, намерени при разкопки, но най-интересната част от нашата колекция в музея от уловни печати е намерената при разкопки през 70-те и 80-те години на миналия век, намерените над 500 уловни византийски печати. Тези 500 печата, които показват след столичната история на Преслав, са от края на 10-ти до към края на 80-те години на 11-ти век. Предполага се, че тук е било седалището на византийския стратег, който резидирал именно в Преслав. И в тези над 500 печата, които са отдавна вече обнародвани от професор Иван Йорданов, имаме различни административни титли и длъжности на византийски сановници, които показват, че Преслав не е загубил своето значение като важен средновековен град до почти до края на 11 век. Намираме се пред южната част от дворцовия център. Според нения изследовател, проучвател, археолога, доцент Стойчо Бонев, това е личната резиденция на преславските владетели, като до момента са разкрити две монументални сгради, част от също от дворцовия център. В по-близкия кадър виждаме едната сграда, малко по-нагоре на запад от нас се намира втората по-голяма, по-внушителна постройка, като това са резултат от 10 годишни археологически проучвания. За съжаление, намаленото финансиране, както в тази част от Преслав, така и в северната, където е разкрита владетелската базилика, води до това, че се проучва с по-бавни темпове дворцовия център, но дори намалелите като количество и като обем археологически разкопки пак дават резултати, малко по малко се разкрива по-пълна картината на вътрешния град или на дворцовия център и можем да добием представа как е изглеждал не само неговата северна част, където са тронната зала и владетелската базилика, а и южната част, където вече се смята, че са били личните покои на преславските владетели. Това е един голям ансамбъл от свързани помежду си с верижни сгради, дворци или така монументални сгради, които представляват освен личните покои на царя и неговото семейство, обслужващ персонал, всичко това, което е било нужно за един столичен център, за да функционира като столица на държава, на българската държава. Този макет, който фактически е направен по проекта Века на цар Симеон оживява, това са реконструкции в мащаб 1:100 на сгради от столичния период. В принцип на празните места на макета има сгради, но това са реконструирани са в мащаб 1:100 проучени, напълно проучените и сградите, които се знае, нали, тяхната планировка. Цялото пространство тук е около 200-250 декара. Но първоначалното старобългарско укрепление от езическия период е в тези очертания, после се разраства, вече в столичния период
вътрешния град, нали, те наричам дворцови център, ще остава, нали, в центъра на цялото укрепление с площ около 4 квадратни километра. А реконструкциите и разкопките, които са съсредоточени тук в дворцовия център, реконструкции са правени по южната част. И затова на макета са показани точно тези сгради, нали, владетелската църква, тронната зала с западния дворец, патриаршията и южния площад. Патриаршеската резиденция смята, че е там. Намирахме се на южния площад в дворцовия център. Зад мен се намира един от шедьоврите на преславската архитектура, преславската фиала. Тя представлява един правилен осмостен, обмазан отвътре с хорусан. Фактически това представлява едно водно съоръжение, разположено на южния площад, което може би е имал функция като така място за отдих и почивка и да посреща гостите или посетителите на града, които са влизали от южната порта или които са били тук на южния площад. Самото съоръжение, аз вече казах, е един правилен осмостен. Вижда се, че е обмазан и отвътре, и отвън с хорусан, като е имал място, откъдето си оттичала и водата. Естествено, бил е водоснабден от един от двата разклонения на един от двата водопровода, които са снабдявали целия средновековен град. Един е влизал от север в Преслав, а има и проучен водопровод, който е идвал и от западната страна, но на тази част на града се е снабдявала с вода от запад. Като това водно съоръжение, някой дори смята, че е играло и функцията на един воден регулатор, тъй като при повишено налягане може би се е повишала и водата в самия осмостен, но основната му функция е декоративна и служа вид като на водно око. Археологически проучвания на самата кръгла църква са започнати още от началото на миналия век от Йордан Господинов, заедно с паметника, първата публикация на паметника е направена от професор Кръстю Миятев. Вижда се оригиналния план, с който е построена самата църква, в кръгла форма, тип ротонда, такива. Така, паралели изследователите намират и в западното църковно строителство. Има ротонда от 8 век на Карл Велики в Ахен. Някои дори смятат, че така търсят паралели в строителството на църквата в Армения, в изток. Имаме едно известие, оставено средновековна приписка, средновековен български и то домашен извор на черноризец Тудор Доксов. Една приписка към неговия препис на словата против арианите на Атанасия Александрийски, които той е направил по заръка на княз Симеон. И в него той именно пише, че през 907 година е построена тази църква на устието на кръглата църква, на устието на река Тича. И ако застанем в най-източната й част, ние ще видим, че така се открива една хубава гледка към река Тича и по-точно към изхода от пролома от Върбишкия проход. Има по-късни ротонди, нали, примерно, но такава от 10 век и то, ако предположим, че извора на черноризец Тудор Доксов се отнася за тази църква,
Така ротонда няма. Такъв паметник с запазени средновековни надписи и графити. Нали? Той е самия манастирски комплекс, като манастирски комплекс не е уникален, защото има 8 манастира, известни край Преслав, които са. Но архитектурата няма да я видите никъде другаде като план, като планировка. Тук са кръстокополни църкви, базилики. Кръстокополни църкви, нали, по-ранните тип базилики, по-късния кръстокополните с касените пропорции, вижда да стърси височина. Някой дори смята, че това е личния семейния манастир, който Симеон е градил, като някой достига дори по-далеч, има една така теза изказана. 907 година знаем, че умира князът покръстител. И някой дори смята, че той го е градил в памет на баща си. Има надпис на Хартофилакс Павел, който фактически, който отговарял за градежа на... Имаме запазен глаголически текст, но, за съжаление, те са силно обезличени и много трудно се четат. Имаме надпис на стената на кръговата църква, че Хартофилаксът е строил, нали, естествено по заръка на царя и под негов контрол е строена църквата. Реално църквата, вижте, това е външният двор. Тя има няколко строителни периода, но тя се е водоснабдявала, има си кладенец, естествен водоизточник. Нали, в кръга на шегата, тук водата не е свещена, тя си е естествена, събира се от дъждове и от почвени води. Самия манастирски комплекс развива на юг от църквата. Останки от него може да видите надолу. А вече в тази част ние влизаме в същинската част на църквата, откъдето е бил притвора и основното помещение наоса, което е в кръгла форма. В баптистерия, в кръщелната, ето тук имаме запазени няколко средновековни български графита. За съжаление, много трудно се разчитат. Имаме тук няколко текста глаголически, които са много трудно четими. Ето в тази част вече, за съжаление, са силно обезличени. Но този графит е много интересен, на който си личи запазен плана на църквата с писан кръст в него. Да. А тук е кръщелната. Сега виж, това е оригиналното басейнче, където е. Тук с пълно потапяне, с мрамор е бил облицован, вече защото ранното християнство, българското, е изисквало, нали, все пак пълно потапяне. Специално това басейнче, точно това предразполага, нали, за пълно потапяне, което е ритуала. Ето го основното помещение. За съжаление, някои от реставрациите са опасни вече, затова сме ги оградили тук опитали сме се да ги обезопасим. Вижда се тук, това е основата на амвона. Основата на амвона. И най-източната апсида, която е олтара с синтрон. Вижда се, колоните оригиналните, които са, това са реставрации. Частите оригиналните се виждат, другото няма нужда да го коментирам. Първоначалната част от църквата е тази, като в по-късен етап към нея е пристроен открития двор. Ние в баптистерия видяхме там издраскан графита на плана на църквата. От южната страна тук баптистерия е за ритуала с пълно потапяне, нали, басейнчето го видяхме, а в самата църква, в центъра на ротондата е амвона. Ето така е реконструиран амвона. По принцип, основата, която се вижда и там, е оригинална. Нали, там е бил сложен амвона.
Зад мен може да видите част от подпорната стена, която фактически е държала насипа на изкуствената тераса, върху който е изградена църквата. А тук долу, непосредствено до мен, са част от ателиетата за рисувана керамика, които са били част от, от манастирския комплекс, който се развива на юг от нас. С името на Йордан Господинов, ето, на паметната му плоча достатъчно кратко, изчерпателно има учител, общественик, археолог, основател на археологическо дружество Тича през 1906 и на бележитата дата 26 октомври 1906 на мой имен ден. Тук много хубаво се вижда докъде е била запазена оригиналната част на изкуствената подпорна стена. Виждате, реално самата църква е изградена на този изкуствен насип, за който говорихме. Български печат имаме на българските владетели Симеон и Петър тук в Преслав, десетки открити от различните им периоди на управление. Имаме дори на Василиса Мария един печат, която тази Василиса Мария се смята, че е жената на цар Петър. В смисъл един печат, намерен тук пак в административната сграда. Но печат на княз Борис нямаме намерен тук край Преслав. Поне не е известно да има такъв. И за мене Борис си е живял тук в Преслав. Вече оттегляйки се от ханската власт, предавайки я на Владимир Расате, той се оттегли от тук в Преслав. В Преслав има и тази църква, и тази голяма базилика, и двете големи базилики са с период на градеж, който е средата на 9 век. А за мене, нали, не само и колегите археолози смятат, че това, те са си градени от княз Борис Михайлов.